точка в топ. Ние сме два на Фейксайл и половината от два на Фейксайл от Гарчелин на Германия. Сега ще много се радваме, че сме на фестивал в Париж през тази година. И сме преди много години готвим на фестивал на първото негово издание с други наши колеги. Това беше преди може 5 години, защото тогава се промени невероятно. Това изглежда супер. Нещата са много професионално станали и ние сме при невероятен концерт тази вечер с моите колеги от групата. Нека да кажа за нас, ние сме от 4 различни националности, всичко от групата 4 човека от 4 различни националности в град Берлин. Това ни е намерило нашия извън на граничен живот. Знаете се го обяви, както с те години дава ще обява, аз съм Берлинците са Бърбърлис. Така се запознахме, на първо място за нас с музиката, много концерти, много записи, много малко сме вкъщи, много се радваме, че сме за новите от Париж. Нашите впечатления са следните. Значи, има се ход добре в Париж, много той ще бъде. Идваме в Германия, пари при цялото време. Идваме в Париж, случило ме. Супер! Така, има публика, има невероятна храна, дори сте довели и фенове от Германия, които са на брой 12 човека. Директно от Германия постига за фестивал, пък и ще остават за неговите до неделя за целият фестивал. Какво да пожелаваме на фестивала? Да пожелаваме на фестивала да става все по-голям, има все по-големи спонсори и още повече публика. Ние изпълняваме само авторска музика, днес изпълнихме едно кавър парче, което ни бяха изпълнени от 2 години за Иво Руев, защото беше от неговата генерация. Искахме да поздравим един от организаторите Иво Руев на фестивал, който в момента дори звучи в подясната страна на мен. Иначе изпълняваме само авторска музика, след някакъв момент се подписваме договор с голяма музикална компания на територията на Германия. От 2 години съществуваме, имаме над 80 концерта за сега в 8 различни държави. Прибираме се утре сутринта в Германия, имаме 3 седмици и почивка и продължаваме на път. We need some fun.